Така, сега да почнем да снимаме тук във Франция цените в един от големите магазини. И някой, ако иска, може да си направи труда и да ги сравни с цените в България. Значи, в момента съм на Харибото на щанда. Ето вижте. Значи тук всичко е на тая марка. Ето вижте. Така, от другата страна обръщаме се и какво да видим, имаме Twix. Ето вижте разфасовката, ето вижте и цената. По същия начин Марс, по същия начин на Сникърс. Ето ги Сникърсите. 10 Сникърса. Има и KitKat. 8 броя. Така. Има и Bueno. Ето цената на пакета. И продължаваме. Примерно. Айде, Милката, цял лешник. Ето го. 2 шоколада за 2,20. Така. И продължаваме. Така, сега ще ви намеря брашното и захарта. Значи ето на брашното сме. Ето това даже си има и стрелка. Колко е? 1,15. Нормално брашно. Нали? Тук има. Това е с желатин вътре за сладки. Хопа, колко е? С стрелката на него 1,28. Има и типовото брашно. Сега ще го видим. Тук има и брашно